Neskato se sa budih sutrinta izvenaš, osoznah če dnešnija den šte bude najhubovija den v života mi. I odvrljajki vsičkite samnenja, reših če celijan mi den šte bude praznik. Днес реших, че си благодаря за това колко прекрасен е този живот, за всичките ми победи и постижения, вдъхновения и благословения и разбира се, за всички трудности, които съм имал. Все пак те ми направиха по-силен и по-силен. И този ден ще живея с висока вдигната глава и щастливо сърце. Ще бъда благодарен на Вселената за всички простички неща, които ми заобикалят. За слънцето, облаците, моретата, реките, въздуха, горите, цветята, песните и птичките. Днес аз ще бъда най-внимателният човек на света. Днес ще бъда внимателен и със себе си. Ще направя нещо разкошно за себе си. Днес също така ще споделям радостта си с хората около мене. Благодарение на мен, някой ще се усмихне. Ще направя нещо необичайно и добро за напълно непознат човек. Ще подаря най-искрения комплимент на някой, на който по някаква причина му е тъжно. Ще кажа на детето, че е един много специален човек. Днес съм готов да простя. Днес ще съм свободен. Аз знам, че като прощавам на себе си и на другите, ще бъда свободен. Прощавам и се освобождавам. Днес ще минавам през енергия на лекотата. Ще чувствам лекота. Ще излъчвам лекота. Всичко, до което ще докосна днес, ще се превръща в успех и лекота. Днес няма да се тревожа за това, което нямам. Аз ще благодаря за на Вселената, за всички магически неща, които имам. Знам, и не забравям, че тревожността това е само загуба на ценно време. Моята вяра в собствените сили ще ме доведе до моите цели. Тази вечер, преди да отида да спя, ще отида на терасата, ще погледна нагоре към безкрайното небе с милиарди звезди и ще благодаря за цялото това вълшебство. А когато ще си легна до вечера, ще бъда благодарен за най-добрия ден в живота ми.
ще се потопя в умайни мечти. Ще заспя със съня на щастливо дете, което с нетърпение очаква утрешния ден. Защото днес е най-хубавия ден в живота ми.